Многохиляден протест срещу френския президент Емануел Макрон и политиките му на реформи на площад Бастилия в Париж ескалира в сблъсъци с полицията. Напрежението се покачи, когато полицаи от частите за борба с безредиците се намесиха, за да освободят автомобил, разрушен от някои радикални демонстранти. Протестът в столицата, в който се включиха около 40 000 души, бе организиран от крайно лявото радикално движение Непокорна Франция на Жан-Люк Меланшон, който е яростен противник на Макрон. Той често го обвинява, че е президент на богатите и че се опитва да извърши социален преврат чрез реформите си в икономиката и образованието. Това, което ме накара да дойда тук, е надеждата нещо да се промени. Тези протести да не включват само членове на синдикатите, но по-широки народни маси, недоволни от политиката на управляващите. Трябва да отчитаме факта, че имаме парламент, който не представлява мнозинството французи. Голям брой избиратели не излязоха да гласуват, следователно никой не ги представлява. Ако излязат повече хора, това ще предаде по-голяма тежест на протестите. Съботния мирен протест се изроди в грозни сцени, след като група маскирани мъже, участвали в първомайските демонстрации, започнаха да хвърлят предмети и запалителни бомби по микробус на медиите, с което провокираха намесата на полицията. Един жандармерист е пострадал при сблъсъците, а най-малко 8 души са били арестувани. По-малобройни протестни шествия имаше и в други градове, като Бордо и Тулуза.